Като председател на НФСБ вице-премьерът Валери Симеонов изпълнява партийната програма за премахване на фалшивите ТЕЛК решения, които носят парични постъпления на цели села и махали. Искам да акцентувам върху един много важен момент от наредбата. Това е начина на формирането на телковете. Това вече не са едни и същи медицински специалисти, които вече с десетилетия работят в телковите и които съответно са подложени на корупционен натиск съвсем естествено. Някои от тях съвсем естествено не устояват. А тук ще има един така, образно казано, ротационен принцип на формирането на телковете, пак от добре квалифицирани специалисти, в зависимост от конкретния ден, когато е насрочен телк. Села, махали с сходни заболявания, всичките с заболяване на горните дихателни пътища и така нататък, и то само в един квартал. Няма как да стане това. Ясно ви е. Статистиката е, може би, така най-великата наука, защото тя дава веднага информация за злоупотребите. Най-мащабните злоупотреби, те и сега са известни. От името на Министерство на здравеопазването думата взе заместник министъра от НФСБ Светлана Йорданова. Всички предложения, които са в сегашните актове са приети, са направени заедно с национално представителните организации за и на хората с увреждания. Провели сме редица срещи и тези срещи бяха изключително ползотворни за нас. По отношение на тези притеснения, които остават при хората с увреждания, че евентуално би могло при промяната на методиката да се загубят определени права при определени степени на увреждания, Министерството на здравеопазването поема ангажимент в рамките на 6 месеца след въвеждането на системата да извършва анализ и мониторинг върху. Първо да извърши мониторинг и след това да направи анализ върху системата и министра на здравеопазването пое ангажимент при необходимост и явни дефекти, в случай, ако бъдат изявени и утвърдени, да предприема необходими законодателни промени. Само след няколко месеца държавата ще отчете сериозни приходи в бюджета от ограничаването на фалшивите телкове, убеден е Валери Симеонов. Тогава ще се направи повторен анализ на промените, завърши той.